Днес в Портрети на лекари ще си говорим за денталното здраве, превенцията, научихме ли децата си как да поддържат устната си хигиена и здравето на зъбите. Имам удоволствието да кажа здравейте на доктор Теодора Павлова. Здравей. Изключително удоволствие за мен да сме тук в този кабинет. До сега ти си гостувала само в да. нашото студио, но ето сега като един любезен домакин а, казах, че ще си говорим за дентално здраве, стоматологията. Това не е ли труден избор за едно младо момиче, което завършва? За мен избора беше направен много давна. Тоест, аз още от дете, когато някой ме попита какво ще станеш като пораснеш, аз казах, аз задължително ще стана за И това си беше пътя, по който си вървях и през училище, и след това в университета, така с голямо желание и така вече 5-6 години практика. Не желание за дентална медицина. Да те разбирам ли, че като малка, защото аз имам спомен от моите ученически години. А, нас едва ли не ни заплашваха, ако не слушаме в час или не сме подготвени, че ще ни водят при заболекар. Да разбирам ли, че при теб е нямало този страх от заболекарите? Не, не, нямаше. Имала съм, може би, късмета тогава да имам много готин заболекар като дете, който по-скоро запали в мен желание да ходя на заболекар и когато ми казаше, ей, ми днеска нищо няма да ти правиме, преглеждам те, всичко е наред. И аз ли някоя пломба да ми направиш и така, всъщност исках да Прекарам много време в кабинета. След това в университета през цялото време работих. Т.е. почти по 24 часа бях свързана с зъбите. И така си остана и до сега. Добре, това е а, трудна и отговорна професия, а, която постоянно се развива. Успяваш ли ти като човек, който се занимава и работи това да си винаги в крак с новостите, с иновациите, с това изобщо, което се случва в а, денталната медицина? А, ами, трудно е, трябва непрекъснато да се ходи на допълнителни обучения, на разни малки специализации, ки нататък. като човек в живота си преминава през много периоди. И по някой път а, имаш едни интереси, след това те се променят според работата, аз бях и в майчинство, така че имаше малко и почивка между всичко това, и сега, сега да с нови сили. Вече с нови сили, нови предизвикателства поемам, нови курсове и така. Обучението не спира със сигурност. А, ти работиш а, така много с деца и както ти така ми обясни преди разговора, може би семейна стоматология, аз така си го а, превъртам в моята глава. По-трудно ли се работи с деца обаче? За мен не. За мен децата даже са по-изпълнителни от големите. Тоест, на детето, като му кажеш един път нещо, че трябва да се направи по този начин, то го приема поема като чиста монета. И следващия път показва, че наистина е спазвало това, което говориме. Докато при големите не винаги е така, така че за мен децата са най-леки за работа. Много обичам да работя с деца, децата харесват да идват при мен на заболекари. и изграждаме една такава връзка, нали? която след това се предава и на родителя, Тоест концепцията е наистина за семейна дентална медицина, за една семейна практика не за някакво мъчение, което извършваме тук, ами децата идват да се видиме, да ми разкажат разни неща, как е в училище, те порастват тук при нас, случват се много работи. Все пак не ги виждаме толкова рядко, гледаме да ги виждаме поне два пъти в годината, така че си говорим за всякакви новости покрай тях.